Здравей! Днес ще те срещна с Мирослав Маринов, основател на Софийска фотографска школа. Може да използваш кода на примеримите 30 OFF за 30% отстъпка за Presentation Leader Masterclass на Християн Стоюков, където ще получиш всичко, което ти е нужно, за да планираш, структурираш, създаваш и изнасяш впечатляващи презентации. Важи само за цялата Masterclass програма и само за 5 човека. Ако имаш непримирими истории и желаеш да ги споделиш, свържи се с мен. И следващият гост на подкаста може да си ти. Искам да изкажа огромни благодарности към вас, които подкрепяте подкаста. Било то чрез слушане на епизодите, лични съобщения, коментари под публикациите и с ревюта и препоръки във Facebook и iTunes. Оценявам, че отделяш част от времето си за това. Много ще ми помогнеш в развитието, ако оставиш ревю или препоръка с искреното си мнение и оценка във Facebook или iTunes. Сега те оставям с Миро. Здравей, Миро, и благодаря много, че откликна на поканата. Здрасти, Миро, и аз благодаря за поканата. От това, което прочитах, си една страшно интересна личност и надявам се да останат такива впечатления от разговора ни и слушателите да го установят. Но преди да започнем към същинската част и да вървим хронологично с историята ти, две неща направих впечатление от проучването ми за теб. Първо, разграничаваща снимка от фотография. Каква е разликата? При положение, че аз не се интересувам от тази област и... И масово за хората снимката и фотографията е едно и също нещо. В действителност обаче снимката е повече в смисъл на нещо незавършено за мен, докато фотографията е нещо, което вече хората са осъзнали докато правят. И затова като снимаме и фотографираме, някакси се аз поне влагам различни смисли в нещата. Фотографирането е, би трябвало да бъде осъзнат процес, в който хората могат да изследват света около себе си и могат да се свързват с други хора или да търсят нещо вътре в себе си. Докато снимката в нашата епоха вече е по-скоро в смисъла на снапшот, на някакъв много бърз документ на нещо, което просто после да не го забравим. Или много често се случва вместо да си записвам паролата да й направя бързо снимка, или това вече не е фотография, нали? Това е бърз начин да си запаметяваме някакви неща, но фотографията е когато започваш да отделяш осъзнато някакво внимание на света около себе си, на нещо, което снимаш. И всъщност по това се различават. Едното е средство за изява, другото е средство за улесняване на живота, така да го кажем. В едно от твоето интервю споделяш, че освен на снимки от пътуванията, за спомен иска да направиш и фотография, за да предадеш емоциите. По какъв начин могат да се предават емоции чрез снимки? Много любопитното е, че емоциите, че снимките се предават от фотограф. Обикновено, когато много често, когато фотографията се използва за средство за изява по някакъв начин, когато имаш да кажеш нещо, много често това е свързано с самото, с емоционалния свят на самия фотограф. Когато аз съм на някакви места, много често ми се случва, говоря, когато съм сам и вече съм се... слял, звучи малко сектантско, съм се слял с фотоапарата. Истината е, че всички фотографии го казват по един или друг начин, по техен начин. Говоря за доказани имена, като Стив Маккъри, Стивън Шор и Брус Гилдън и всякакви други. Фотоапарата в един момент се слива с тебе и ти започваш вече да не мислиш в понятия, както сме свикнали, а да мислиш в образи. Тоест, това е като реално ти виждаш образа, той се разкрива някакси пред теб, точно както четеш книга. Това е много свързано с емоцията, защото в крайна сметка в света има страшно много неща, ти виждаш това, което на теб ти привлича в момента вниманието. По този начин, абсолютно винаги емоционалния свят, моментното състояние на фотографа се вижда по някакъв начин в снимката. Няма значение дали снимаш друг човек или намираш, пътуваш някъде и пътуваш в интересно, дори да не е интересно. Дори в София всеки път по различен начин виждаш нещата. И това е готово. В въпросното интервю те бяха задали подобен въпрос, разликата между фотожурналистиката и фотографията. И тогава отговаряш, че на фотожурналистиката не позволява манипулация. А при фотографията човек има свобода сам да интерпретира света. Предполагам, че два фотографа, ако направят една и съща снимка, могат да предадат различни емоции. Абсолютно. По какъв начин става това? Ами това е свързано с избора в крайна сметка. Всеки от нас има някакъв вътрешен кодекс, от който се ръководи. Фотожурналистите са много особени хора, защото първо те много често живеят
в максимално обективната реалност. И поне се опитват да го правят доколкото е възможно. Тоест, много често истинската фотожурналистика е свързана с война, много често с някакви неприятни социални събития. Тези, първо, те самите фотографии трябва да имат много сериозна стабилност, за да могат да приемат и да си вършат работата. А пък после трябва да се, някакси, да се опитват да покажат реалното. Много е любопитно, защото фотографията също е механично регистриране на реалността, а всеки фотограф прави различни снимки. Дори фотожурналистите много рядко се случва да има идентични кадри. Те са наистина, когато се случва някакъв изключително решаващ момент в историята. Например, за... има една много известна фотография, на... да се не сещам как се казва човека, на която един китайски гражданин спира една колона от танкове, тя е световно известна. Все още се спори кой е точно автора, понеже всичките фотожурналисти са затворени в един апартамент и снимат от общо един и същи ъгъл повечето и получават един и същи резултат. Докато в една по-свободна среда всеки би си избрал някакво различно място по различен начин, някой е по-близо, друго е по-далече. И в крайна сметка това всичко оказва влияние върху това как ще се възприеме снимката, какво послание би имала спрямо зрителите, защото това са неща, които ние разпознаваме от нормалния свят, ако виждаш нещо по-голямо в снимката, това означава, че си по-близко до него. И това е заради перспективата. И това поставя зрителя на различно място. И това много променя възприятията. Друг израз, който ми направи впечатление, че използваш и може би има значение, защо е комерциална фотография? С какво тя се отличава от нормалната? Ми, най-общо казано, комерциалната фотография е всичко, за което ти плащат. Тоест, ти не изпитваш някаква вътрешна необходимост да го заснемеш. Най-често това са реклами по някакъв начин. Може да са продукти, може да са хора, може да са хора, които искат да продадат себе си. Снимки за CV-та, за издания, LinkedIn дори и всякакви други социални мрежи. Тогава, не че няма творчество, но тогава фотографията е в някаква малка степен по-занаятчийска, защото ти имаш конкретна цел, която трябва да преследваш със снимката си и тя трябва да бъде постигната. Примерно човека да си смени работата и да отиде да работи някаква мечта на някаква работа или да мина по-висока позиция или няма значение. Или още по-банално да се продаде този продукт. Нали? Тоест това са някакви реклами. Това е комерциалната страна на фотографията. Тя се характеризира с някакви много стриктни правила в повече случаи, защото има цел да продава. Нали? Крайна сметка, там всичко е ясно. Но обратната страна на фотографията, тя не е обратна, друга по-скоро. Често е наричан свободно творчество, при която никой не ти плаща, обаче ти имаш някакво желание да натиснеш копчето и да заснемеш нещо. Има щастливи хора, които успяват да снимат нещата, които тях много ги вълнуват и да се прехранват от това, което общо взето е най-добрият възможен вариант. Свободното творчество е малко по-особено, там се изисква различна нагласа. Трябва много добре хората да познават себе си. Фотографите имам предвид, за да могат да осъзнаят какво точно снимат. Примери такива има безброй. Това са общо взето създава се фотография за фотоалбуми, които след това се продават за изложбени пространства, за галерии и така нататък. И това е съвсем различен, как да го кажа, стил на фотографиране. Но любовта ти към фотографията не е от малък. А ти си записал в университета тиркология, немска филология. Точно така. Какво те е потикна за това? Ами, първо ми се струваше много романтично. Аз знанието на чужди езици, разбира се, семейството ми оказа влияние върху това и майка ми, баща ми, които така ме, как да го кажа, провокираха да продължа да се, нали, да се занимавам с чужди езици. По същение обстоятелства, аз съм роден в Добрич, там наблизо имаше възможност, завършил съм немска езикова гимназия, имаше възможност да работя в туристическия бизнес, в един хотел. И исках много да се занимавам с някакви езици, колкото по-далечни ми се струваха, толкова по-добре. В университета, когато ме приеха, имах възможност да запиша китайски, арабски или турски. И аз избрах турски, защото някакси им беше много интересно взаимодействието между България и Турция през вековете, въобще в исторически план. А пък и просто сме много близко, представях си, че това мога да им помогне да работя. Завърших успешно, така и така издържах общо филологическите изпити.
И реших, че мога да си запиша и втора специалност, немска филология, тъй като съм говорил немски. Ето с вас съм учил немски в гимназията, кандидатствах след това с немски в Софийския университет. И немски успях, не успях да завърша, смисъл имам само семестериално държавния изпит, така и не намерих време да се да се явя и да го взема. Сега дори не знам и пак сега се... Това е, сега се сетих, че мога всъщност да проверя дали бих се явил на изпит по-немски. Може би ще е малко комично. И така реших, че турски е нещо, което много ми е интересно. И всъщност наистина ми се оказа, че е много интересно. Специалността беше по-широка. Не беше само турски език, а имаше бит, култура, история, други езици от тюркската група, от тюрко-алтайската, казахски, уйгурски, узбекски, татарски и всякакви други, което беше много интересно. Наистина ми беше много интересно и много, как да го кажа, превръща се в доста по-информиран човек, защото има много в България, примерно и в речниците, е пълно с думи, които се твърди, че са турцизми, те всъщност не са, са по-скоро арабизми или персизми и така нататък. И това ми, общо взето, ме формира като личност по някакъв начин. Това, освен всичко друго, ме освободи от някои от модерните окови на обществото, свързани с... расизъм и с такива отношения особени към наши близки далечни съседи. И това... Аз се чувствам щастлив от това, защото свободата всъщност е, нали, да приемаш хората такива, каквито са и да се опитваш максимално, нали, реалистично да възприемаш историята и взаимоотношенията между хората. Аз го намирам за доста полезно. Сигурен съм, че с многото пътувания също са помогнали за това. Да. Любовта ти към пътуванията от... Работата в туристическата сфера ли се появява или преди това е била заложена? Ми, преди това ми се... Аз сега като ми задаваш въпроса, връщам лентата назад и се оказва, че всъщност аз може би съм искал да пътувам, обаче някакси като по-млад не ми е стигала смелост да почна да го правя или съм си поставил някакви ограничения, съм си харчил парите за някакви вещи вместо за пътувания. И това в някакъв момент се промени просто поради причината, че започнах да работя повече, да изкарвам повече пари. Имах възможност да си позволя да пътувам. Аз работех реално и в такава сфера, в която нещата бяха свързани с пътуване и това ми помогна пък да проявя любов към фотографите ми. Това е най-обичайният път. Хората ходят някъде, снимат нещо и то не става така, както си искат, както са го видели. И затова, нали, започват да си купуват техника и т.н. При мен беше същото. Почнах първо да си купих фотоапарат, после... се записах на курс по фотография и така снимах, започнах да снимам за пари по някакъв начин, да трупам увереност, че хората се кефят на нещата, които правя. И в един момент така се случи, че имах шанс да стана фотограф и реших да не го изпускам. Ще те върна за малко и към работата ти в туристическа сфера. Ти си стигнал до високи позиции, до менеджерски позиции. Да. Кои твои качества, Миро, смяташ, че са спомогнали за това? Имаше един дълъг период от време, в който подхождах много перфекционистки към нещата, което в сферата на бизнеса е по-скоро правилно. Т.е. нещата ги правих по възможно най-перфектния начин, без значение това какви усилия ще ми коства. И това хората го оценяваха около мен. Обикновено хора, които бяха на по-висока позиция, които ми даваха шанс да се развивам. И това е нормалният път в крайна сметка в корпоративния бизнес. Впоследствие нещата се... преместваха. Аз първо съм работил в хотел, като пиково носех куфари, после бях администратор, после станах търговски директор в един голям комплекс. След това се преместих в една туристическа компания, която е туроператорска немска, където си бях изцяло търговски директор. След това през headhunting, тъй наречен, се прехвърлих в една чешка компания в София и най-накрая се оказа, че има възможност аз да си... да мога да си смена занаятието. От уменията, езиците, разбира се, са голям плюс, защото аз можех да не говоря свободно немски, английски, в някаква степен и руски. Турски вече не говоря за нещастие, защото съм завършил 2002 година и от тогава не ми се случва да практикувам. От време на време ходя в Турция и там разбирам какво говоря. Трябва ми някои дни за да включа. Започвам да разбирам, предполагам, че ако остана в средата по-дълго време, ще започна и да говоря, но в началото по-скоро съм способен да си изпрося боя някъде, отколкото да проведа възвишен разговор с някой. Просто се губят, уменият се губят.
В миналия епизод ми гостува Каюан Христов от Варио Спорт и той като член има същата история като теб, че не се е чувствал щастлив с дейностите, с които се занимава и това го е потикнало да се отдаде на хобито си. При теб се е получило същото. Да. Сега като върнем лентата назад, има един философски въпрос в обществото, парите срещу щастието. Предполагам, че си получава добра заплата на работата си, да. Но си напуснал в момент, в който не си бил толкова щастлив. Ами да, истината е, че сега вече от позицията на времето, 7-8 години по-късно, мога да кажа, че се чувствах малко като Дон Кихот в един момент, което предполагам, че по-доста хора го изпитват. Аз мен ме наехаме, за да нося повече финансови ползи за компанията и всъщност след това хората, които вземаха решение, не правиха това, за което ме бяха. Бяха ме наели да им дам съвет, пък всъщност после не го направиха. И това действа много демотивиращо и момента, в който ми се случи, беше такъв, че аз имам две дъщери близначки, те бяха на 3 месеца, когато аз реших, че ще напусна работа и ще стана фотограф. Разбира се, това нали, не беше просто твоя така много добра възможност, но пък аз се гордея, че не я пропуснах. Станах с един мой приятел, направихме първо едно фотографско студио. Наясно бях, че парите няма да са толкова, колкото в някаква висока корпоративна позиция. Обаче, любопитно е, че тогава и не мислих много и за щастието. Аз съм го усещал, но някакси интуитивно. Много повече време трябваше да мине, за да започна да се осъзнавам по-добре и да знам, че всъщност съм бил нещастен. От това и съм бил изнервен и въобще това е водило до лошо отношение към всички. Защото, в крайна сметка, когато не се чувстваш окей с това, което правиш, ти някакси губиш почва под краката си. И да... Първо създавате фотографско студио. Но... Да, първо създавах едно фотографско студио, в което започнахме да снимаме. Аз имах голямо желание, имах не толкова голям опит. Моя колега тогава имаше съдружник, ние бяхме съдружници. Той тък му завърши университета, той имаше повече опит от мен, повече знания. Аз пък имах бизнес опита и започнахме да направихме един първо фотостудио, в което снимахме някакви неща. Имаше идея, разбира се, да започнем и да преподаваме, понеже това е нещо, което се търси. И започнахме да преподаваме. Първата ни група в Софийска фотографска школа беше от 4 човека. Малки пухкави зайчета. Опитни. Които обаче хора ни поощриха и започнахме да го развиваме това нещо с времето. И оказа се, че продукт, който правим като преживяване за хората е ценен. Вчера завърши една група и най-общо ето обратната връзка от хората винаги е, че много се забавляват. Курса, което е целта в крайна сметка, защото фотографията трябва да е средство за забавление. Дали ще е докато изследваш природата, града около тебе, някой приятел снимаш или няма значение каква е причината, най-важното нещо е да се забавляваш. В крайна сметка. Вие освен на курсовете предлагате интересни преживявания. Предполагам, че именно заради тях а хората остават доволни. В какво се заразявате? Ами, в началото курсовете бяха доста... технически ги бяхме насочили сериозно. Хората да знаят точно какво прави. Оказва се, че има някакъв технически минимум, в който хората трябва да могат да посрещнат. Оттам нататък обаче фотографията повече се случва в главата на човека, не в фотоапарата. Защото фотоапарата в крайна сметка е само инструмент. Започнахме да трансформираме по някакъв начин курсовете, така че да добавяме стойност, свързана точно с възприятията, с анализа на фотографиите, с преживяванията. И най-накрая намерихме един баланс, в който даваме на хората задачи, които те по време на курса, които те изпълняват. И докато ги изпълняват, след това първо те преживяват нещо, снимат някакви неща, качват ги после в една наша платформа, която имаме. В нашата екосистема ги разглеждаме тия снимки, коментираме ги всички заедно. И паралелно с това обаче показваме на хората и автори от света на фотографията, некомерциални, които снимат, защото нещо ги е мотивирало. Изследват нещо, интересно се случва и те искат да го изследват с силата на, на фотоапарата. И тези автори всъщност дават и много интересен вкус на целия курс, защото хората виждат един свят, който иначе в България не е толкова познат. Просто нивото на това в образованието, примерно, не се засяга толкова много. И те сега... Аз нямам много поглед за какво се говори в часовете по рисуване. Или че аз дори не знам дали има часове по изкуство в училище. Но масово хората не познават история на изкуството, защото не знам защо.
И когато започнеш да им показваш всъщност на какво са способни фотографите, и хората такива гледат и не могат да вземат решение. Всъщност това наистина ли е така? На кой му е дошла такава идея? Чували сме за трудностите на хората за изкуството, за хората, които стартират собствен бизнес. Вие сте го съединили това с Софийска фотографска школа. Mm-hmm. През какви трудности минахте в развитието ви? Ами, имаше сътресения. Някои бяха от... още първото студио, което наехме, ние го... Наехме го, ремонтирахме го с идеята, че ще направим ремонта за наша сметка и след това ще го използваме за известно време, след което ще започнем да плащаме наем, само че толкова добре се справихме с ремонта, че ни изгониха веднага и беше малко стресиращо цялото нещо и се получи един почти истински фалстарт. Обаче аз приемам трудностите като трупане на опит. И просто продължихме да търсим ново място, намерихме ново място, което пуснахме отново курсовете, започнахме да е достатъчно голямо, за да може да снимаме вътре като студио, дори учебно малко имам предвид. След това трудности имаше много, няколко пъти се случваше да ни копират, да се отделят някакви хора, случва се, имаше един, поне в някакъв момент, за да разширяваме портфолиото на школата, карахме най-различни хора, които да преподават при нас, които си водят някакви интересни курсове. За това осъзнавам, че е нормално, нали? Но един от тези гостуващи, да ги наречем, преподаватели, заедно с един курсист си направиха техна школа. И това са някакви, те не би ги нарекал трудности, но са някакви особености, които си дават един пиперлив вкус от време на време. Иначе се сблъскваме с обичайните трудности на пазара. В началото просто света се развива твърде бързо и трябва да се адаптираме. В началото конкуренти ни бяха дори само другите школи, имаше още няколко. В момента супер много играчи, да ги наречем, на пазара се борят за вниманието на зрителя, всякакви школи по танци и бойни изкуства, рисуване и всякакви други неща. Тоест хората имат някакво ограничено време и ние трябва да ги убедим, че всъщност най-ценно ще бъде да дойдат на курс по фотография, нали, за да може да се изявяват. В крайна сметка, без да се хваля или оплаквам, няма някакви супер големи стресения в момента. В момента имахме 50 и някои човека, които бяха разпределени в три групи и в курсовете си се движат и това мен ме радва общо взето, защото това е най-добрата оценка, която мога да получиш за това, което правиш. В какъв начин се опитвате да убедите хората да изберат точно вас? Първо много се раздаваме докато водим курса, защото маркетингът от останал ста работи доста добре. Много често хората имат приятел, който е бил на курс или пък виждат снимки на някакви познати, почват да ги разпитват, ти много започна да снимаш и някакви такива неща. И това е абсолютната реалност. Може би почват половината хора идват по този начин. Другото е вече стойностно съдържание. Аз от известно време се опитвам да давам през различните социални канали на школата, да даваме съдържание на хората. Правим, имаме една рубрика с съвети, статии и всякакви други неща. Правим безплатни лекции, на които хората искам да представим мястото, които са... Обикновено представяме някакви автори, които се провеждат всеки месец поведнъж. За момента такъв капацитет имам като време, на които хората идват, запознаваме се, виждат ме като лектор, общо взето се ориентират това, интересно ли им е, не е ли, тяхното ли е, не е ли. Това са пътищата, по които се борим за клиент, за вниманието на клиентите. Еро беше спомена, че сте адаптивни, организирате уркшопи, пътувания. Коя смяташ, че е най-добрата ти идея за Софийска фотографска школа до момента? Най-добрата ми идея беше да следя пътуванията и фотографията. Те фотопътувания, които организираме, всъщност са нещо, което е много уникално да го наречем, защото то е адаптирано е за аудиторията на нашата школа и не е супер професионално. Тоест не се забиваме в някакви дънгови телелейски, където да няма никаква цивилизация. Едновременно с това обаче не е изцяло туристическо. Тоест пътуваме доста, движим се интензивно, опитваме се сутрин по изгреви и по залези да сме на готини места. Общо търсим някаква комбинация от преживяване
и фотография, за да може хората хем да го преживеят цялото нещо, хем обаче да им останат някакви готини снимки. И това общо взето си работи, защото в цял, в, за целия период, от който школата съществува, което е от 2013-2007 година, имаме 20 и няколко фотопътувания. Най-различни, имаше един момент, в който и в България правихме, но в повечето случаи са по-скоро в чужбина. Защото в България няма толкова много интерес и е по... Как го кажа? Хората могат сами да се организират. И тук вземеш така, че си на колата и на колелото и отиваш някъде и снимаш. Докато за по-далечните места имам експертиза за това да организирам нещата, сега ще кажа кадърно, нали, въпреки че те още участниците могат да, само да го потвърдят, и да се получават добри комбинации от, от двете. От туризъм и фотография. Като имахме миналата година изложба Софийска Сурявска школа пътува, в която се събрахме всички хора в едно от пространствата в София. Си принтирахме снимки, събрахме се и изложихме ги. Изложихме се, както се казва. Да, и се получиха много готини неща. Аз видях, че няколко страни посещават едни и същи дестинации. Целенасочено ли е това? Имаш предвид, че са комбинация от две страни или, или няколко пъти посещаваме едно и също място? Да, няколко пъти посещавате. Да. Ами не е целенасочено, по-скоро е пожелание на хората. Вече ние сме приятели с голяма част от хората, които пътуваме заедно вече, тъй като споделяме много неща. Света е създаден за споделяне. И имаше случаи, в които първото ни пътуване беше Санторини, защото имаше удобни полети тогава и исках да го направим за... просто за да стане. И веднага след като се върнаха след като върнахме с първата група, хората започнаха да дават зор. Да, още искаме и ние да отидем и реално направихме то първото ни ходене беше октомври 2013. Май 2014 пуснахме още веднъж същото пътуване за другите желаещи. А другото нещо, което се е повтаряло за сега е остров Бали в Индонезия, където това е първото дълго пък пътуване. Първото фотопътуване, което така отивахме много далеч от България. Там бяхме аз и 6 дами и в Индонезия ме гледах като бог, защото там многоженството е разрешено и те хората бяха решили, че аз съм с 6 си жени, защото имаш и по-възрастни, и по-млади, с по-светла кожа, с по-тъмна кожа. Общо взето там местните наистина ме гледаха все едно имам 3 ръце. И там, понеже беше много интересно и се получи явно много добре и му се носеше славата на това място и отново постоянно хората ме не ми предлагаха да се съберем и да отидем в Индонезия, затова го повторихме. Иначе се опитвам да не повтаряме дестинациите, защото света е много голям, пък времето е много малко. Да, аз съм влюбен в Азия. Повечето за момент са били само в Азия. Това е, може би, за момента любимата ми част от света. Въпреки, че може би в Южна, в тъй наречената Черна Африка не съм бил още, може би там също ще е много интересно. А имаш ли любима история от всички тези пътувания? Любима история? Има тя още и отново от рано с моя съдружник. Аз съм не... имаше и момент, който го учих на немски. Ама нивото беше по една дума седмично. Нали? Те, понеже той звучи, немски е много подходящ да даваш заповеди на армията да напада и да си говори с коня, нали, долу-горе, или най-много да пееш коледни песни. Той звучи малко странно. И той произнасяше всички думи ги произнасяше, все едно наистина дава заповед за атака. Нали, примерно, Шметерлинг е пеперуда. Нали, при което той казва, Шметерлинг! Нали? И събира се групата на Санторини, пътуват има в центъра на острова, има все още активен вулкан, който е изригнал. И там може да има екскурзия, може да се разходиш да скачиш, да вижте, излиза, има седни изпарения, пара, активно е все още. И той, разбира се, не всичките хора отиват и си вземат брошурка на немски, защото той учи немски, но той също няма да прочете нищо. И коя тая дума, първата дума, разбира се, в брошурата за вулкана е Аусбрух, което, нали, на български означава избухване. И той през цялото време се повтаря Аусбрух, Аусбрух, и от време на време така превърта го през език си Аусбрух. И все едно се... Не, да. С произношението, за което се цели, най-горе се събираме да си правим снимка.
при което ключовата дума, защото не се, се казва зеле, чиз или нещо, и той казва Аусбрух. Сега всички ще викаме Аусбрух. И 20 души започват да викат Аусбрух, Аусбрух. Започват да викат изригване, при което големи групи германци наоколо започват да бягат панически, защото решават, че всъщност вулкана изригва, нали, което е много комично като цяло. Но история има, има, намират се всякакви. Амир, според мен видимо Софийска фотографска школа се развива в правилната посока. Благодаря. Към момента какво бъдеще смяташ, че очаква? Какви следващите предизвикателства, през които трябва да преминете? Ами, предизвикателствата са пак свързани с диверсификацията реално, защото света се променя много бързо. В момента съм насочил усилията си за дигитализация на цялото нещо. Един работя по издаване на една нова версия на учебника. Имаме издаден с бившия ми съдружник, ние от 2017 вече не сме съдружници. Имаме издаден учебник, който е в деня фотографията. Сега аз работя вече самостоятелно по нова версия на този учебник, и който искам да, да добавя като стойност към обучението, което хората правят. Освен това, една от целите ми винаги е била да излезем в на онлайн пазар, т.е. да не е необходимо хората да идват физически на място. Това чисто от бизнес гледна точка е възможно да се скелне много по-лесно цялото нещо. Другото е да се създава съдържание за потребителите. Нещо, което много искам да правя, но не ми трябва ми още организация, за да мога да намеря време. За много неща има... Мисля, че имам какво да, какво да кажа на хората, което ще им бъде полезно за въобще за фотографски им, и не само, и въобще за живота им, и го чувствам като мисия по някакъв начин. Това искам да използвам школата, за да мога да помагам по някакъв начин на хората, защото в крайна сметка около нас е пълно с всякакви образи и много често хората малко губят чувството си за красиво. Особено сега с благодарение на социалните мрежи образи ни заливат всякъде, всякакви. Аз съм член самия на най-различни групи с много хиляди участници и наблюдавам тази тенденция, че хората не с... много често се радват на неща, които са грозни, не бих ги нарекал, но да речем, че са с компрометирано качество. И това е защото просто не, няма база за сравнение. И когато някой ти обясни защо, примерно, една фотография е добра като композиция, светлина и или като избор на обекта, или като емоция, или като каквото и да е, ти вече това го прилагаш, не, този филтър започваш да го прилагаш към всички снимки, които гледаш и много ясно можеш да ги отличиш. Не, това е, очевидно, Леля Мария иска да ми продаде този прах за пране, нали? Тук някакво си говорим чак толкова, обаче в някоя друга снимка се оказва, че това не е Леля Мария, ми там има нещо, някаква жена ми има, която нещо друго прави и там може да се замислиш каква е причината за това. И това са изразни средства, които трябва да се. Не, че трябва, но искам да, да показвам на хората. Миро, останах впечатление от твоите личностни качества. Първо ще те питам за те свързани с фотографията, за отдадеността. Прочетох, че някое място оглеждаш дори няколко седмици в различна част на деня. Ако ти предстои пътуване в чужбина през Google Earth, се запознаваш с него. Откъде идва това? Ами, малко е от егоистична гледна точка. Много искам да имам хубави снимки. Единственият начин, това е, разбира се, част от опита ми като от комерциалната фотография. Обикновено, колкото по-подготвен си за един снимачен ден, няма значение дали ще си в Индонезия или ще снимаш в офиса на някоя фирма. Колкото по-подготвен си, толкова по-голям шанс има да се получат снимките, просто защото си готов за, за всичко. Когато, когато ходя на някакви места, най-малкото винаги се информирам кога залязва слънцето. Долу-горе, ако има, ако е някаква... Обикновено, когато правя програмите за пътуванията, внимавам да видя в, от коя посока идва слънцето, с какво разположение е този храм или няма значение каква е забележителността, за да може да го комбинираме по такъв начин, че ако е психично изложение, да сме там по изгръв, примерно, или по-рано сутринта, пък ако е за залеза, нали, да, да търсим нещо, което е с западно изложение. Т.е. подходяща светлина винаги, защото тя дава огромна част от фотографията. И хората, ако пътуваш някъде и зависиш от метеорологията,
шанса да направиш хубава снимка в позалес е много по-голям, отколкото да направиш хубава снимка в 2 часа след обед, просто защото светлината си има нейните си характеристики. Това, тази отдаденост има си приложения, които използвам, такива, които са свързани изцяло с фотографията. Там може да задаваш, ако има отстрани сгради и всякакви други неща, те са по, реално по локации, и имам го и на телефона си, които ми дават в колко часа откъде ще свети слънцето, т.е. в някакви моменти проверявам да видим да не би да закъснеем за някъде, защото това е много гадно, като се случи. Сега миналата година ми се случи в Йордания, там си представях един кадър пред, в Петра, пред съкровищницата, което е най-известно място. Си представях един кадър, нали, да по-късничко, когато няма вече хора, един от пътуващите си челник да свети, нали, да направим и лъча, и някакво такова много романтично ми се струваше. Проблемът е, че закъсняхме доста. И това бяхме там, кадъра стана, просто беше много тъмно и не стана точно както си го представях. И това е много жалко, нали? Съм вътре в себе си, имам някакво такова чувство, че съм пропуснал нещо, въпреки че не би трябвало, нали? Но въпреки това предпочитам да съм добре подготвен и винаги да съм... да получавам максималното качество на снимките, което искам. Прочетох, че и сам си поставяш ограничения понякога с цел възпитателна. Ами това в... сега... по-рядко ми се налага, защото се смятам, че не че съм се развил максимално, но в началото, поне докато снимах, се опитвах да си преча по някакъв начин, защото това е като умение, което трябва да се развива, като шофирането и като всички останали човешки действия. Колкото по-голям асортимент от... колкото по-голям инструментариум имаш, толкова по-лесно можеш да се справиш с различните задачи и да правиш интересни снимки в различни ситуации. Случва ми се да снимам само с един обектив, примерно. Да си го налагам да снимам само с един обектив. Случва ми се в началото особено, излизах да се разклоня, като ходих до обяд, да речем, на всяка 50-та крачка спирах, за да снимам нещо. И това е малко такова притискащо, защото на 50 крачки ти моси в абсолютното нищо, нали? Но трябва да седиш и да намериш нещо, което да снимаш. И общо ето това са такива практики, които си създавах, за да се разчупя. Аз идвам от бизнеса, където нещата бяха относително простички, математически, нали, с съответните граници, какво се прави, какво не се прави, ясни цели. А пък фотографията е творчески процес, трябва да ти творческо въображение, а не синтетично, както е често в бизнеса. И съответно това бяха някакви граници, които трябваше да се съборя аз сам за себе си. Не знам доколко съм успял, но в някаква степен, нали, се чувствам по-освободен сега, когато си имам, колкото сравнявам с преди 7 години, когато започнах. В живот извън фотографията също имаш големи трансформации. Да. Аз видях една снимка и оставам с впечатление, че като млад имам доста атлетично тяло. И след това... значи е било много отдавна. Си покачил килограми. Вярно ли е, че да. Си имал атлетично? Да, като млад в гимназията 16-17 годишен се занимавах с спорт, играх баскетбол доста. И да, бих могъл да кажа, че имам атлетично тяло и след това за дълъг период от време имах само тяло. без да е атлетично. Да, имаше един момент в живота, който благодарение и на стреса и на начин на живот бях... най-много съм бил 148 кг, което е... доста, за щастие нямам снимки от това. От този момент не ще губим се, разбира се. Но не разбирах какво правя със себе си. Бях заклет пушач. Пушех вече от 2017 не пуша. Но пушех от 12 годишен, т.е. 25 години пуших. Но бях наистина заклет пушач. Жена ми... впоследствие е стало дума, че като бяхме гаджета, нали, тя се изумяваше от това, че аз си отварям очите и с ръката, с която спирах алармата на телефона, за да ставам за работа, си палех цигара. И още си съм не бях станал изцяло от леглото. И това беше много... сега осъзнавам, че беше много гадно и безговорно към моето тяло. Ама... живота е такова нещо, нали? Не се обвинявам излишно за това. Така е, просто в някакъв момент се осъзнах и реших, че не искам да спра да пуша. Аз, между другото, бях спрял да пуша веднъж. И когато спрях да пуша, скачих 35 кг, което беше много шокиращо. И това в един момент осъзнах, примерно при 2015-16 година, осъзнах, че искам да спра да пуша, гадно ми е да пуша и не искам да пуша, обаче изпитвах някакъв страх, че ще стана отново много дебел. И
това ме спираше по някакъв начин, но трансформацията започна общо след 2016-2017 година. Първо жена ми купи колело за един, за един рожден ден. Ме пита какво искаш, какъв подарък искаш. Аз казах, че искам колело. И тя ме позагледа странно и му каза, добре, нали? И аз отидох в магазина и казах, искам най-евтиното колело да ми продадете. И някакви хора ме погледаха и ми продаваха на колело, аз нямах никаква представа какво си купувам. Бях, сега осъзнавам, че бях като мечка на моноцикъл на него, защото беше някакъв супер малък размер с 26-инчови гуми, а пък аз съм 1,90 и бях много странен, много взех, карах го известно време, започнах да чета, да се информирам, да разбирам. И си купих след това друго колело, започнах да карам с него. Дойде един момент, в който започнах килограмите да се регулират, вече почнах да се замислям. Да осъзнавам, че може би не се храня по възможно най-правилния начин. И в един момент, 2017, спрях цигарите и това беше много голям мотиватор. Общо взето се събра много сериозна волева инерция от борбата с тютюнопушенето и реших, че този вакуум, който се отворя от цигарите, ще го запълня с нещо друго и за щастие го запълних със спорт. Трансформацията в момент загубих, може би, от 2017 до сега, може би около 40 кг съм надолу. Чувствам се, че се храня много по-нормално преди, без да си поставям някакви кой за някакви ограничения. Не пуша, което е супер. Общо се чувствам много добре. Със спорта, спортувам 4, 5, 6 пъти седмично. Най-различни неща. Миналата година тичах. Реших, че след като карах дълго време колело, в един момент ми стана малко скучно и реших, че ми трябва някакво разнообразие и реших да започна да тичам, което беше смело, защото най-далечото разстояние, на което бях тичал, беше след автобуса. И започнах да тичам, първо много така бавно, леко, за щастие аз вече не бях толкова тежък, най-много се притеснявах да не се контузя нещо. И понеже се оказва, че съм от хората, които работят най-лесно с цел, се записах за маратона в Атина, който е автентичната дистанция от селото Маратон, той град де, от град Маратон до самата Атина, до Олимпийския стадион на Атина. Се записах и на 10 ноември успях да го изтичам с по-добър резултат от първия там. И, как се казваше? Някой си, който е умрял. Всъщност с този приятел, с който стичахме, той ти е бил гост. Си говорихме, че целта е да изтичаме маратона с по-добър успех. И така, трансформацията все още е пълна и тя продължава. Миро, тъй като подхвана темата за маратона, Радо разказа неговата история с преживяването. Ще ми е любопитно да чуя и твоята. Това е... Аз бях чел много... Обикновено една от характеристиките, които се опитвам да държа под контрол е, че супер много се запалвам по нещата. И се опитвам сега... Аз нямам проблем с това, че се запалвам, имам проблем, че изгасвам в някакъв момент. И в момента се опитвам това, осъзнавам го, че проблем не бих го нарекал, но е нещо, с което примерно бих искал да го променя в себе си. Тоест да не се свличам като лавина и по-така плавно да се случат нещата. Така, когато започнах да тичам, бях много вдъхновен, защото беше много интересно като чувство. Сам аз тичах след природата и в парка, и на писта, и на най-различни, и по улиците. И това беше много романтично, много готино да прекараш време с себе си. Не че с колоезденето не съм го прекарвал, просто беше по различен начин. И започнах да чета някакви неща. Има най-различни книги за Скот Юрек, няколко общо взето известни книги за тичането в България, на български. И там се стигна до едно такова... Всички говореха за някакъв, пак някакво медитативно усещане, в което се изпразваш. Това е нещо, което аз изпитвам докато снимам. И когато съм сам и не се разсейвам с смисъл, не се чувствам, че нося отговорност за няколко мен или деца, жена, с групите, като пътуваме някъде. Когато съм си сам, аз мога да се отпусна всъщност и наистина да се фокусирам много върху това, което правя, върху образа. С тичането се оказа, че е съвсем също. С колоезенето не ми беше чак толкова много, може би, защото е по-механично и нямаш такъв силен контакт с земята. Докато при тичането аз наистина имаше моменти, в които имам бяло петно. Аз съм тичал 3 часа, примерно тичал съм 30 км и за огромна част от времето аз имам петно. Не знам какво съм си мислил, нямам никакъв спомен. Това беше изключително да го осъзнавам.
да го пренеса към маратона сега това. За самия маратон аз бях малко притеснен, защото се оказа, че съм се претренирал, понеже това е ново умение за мене. И не бях много... Оказва, че съм направил обичайната глупост, която правят начинаещите, нали? Просто тренирал повече, отколкото трябва. Но тъй като 12 почти месеца тренирах много плътно, се бях положил много усилия, не исках да се отказвам от маратона. Почнах да правя всякакви спомагащи неща, като гимнастиката с Радо. Внимавахме точно какво правим, да разтягаме, работихме определени групи мускули, ходих при кинезитерапевт. Една жена, която ми прави такива възстановителни масажи всяка седмица, последните 2 месеца преди маратона, за да мога, защото пък не мога да спра да тичам. Нали? Това ще да е супер ужасно. И тръгвайки за Атина, бях много притеснен. Истината е, че бях притеснен, как ще ми се отрази. Първо не бях спал много, полета ни беше, летяхме в София, Атина, сутринта в 6 часа, т.е. станах в 4:30. Разбира се, като стигнахме в Атина, не си легнахме. Ми почнахме да шетаме само там, не и през целия ден обикаляхме. И вечерта, за моя зла съдба, матрака, на който спах, беше пълен с дървеници. И заспах към 2:30, след като ги нахраних всичките много обилно. И общо дето не бях спал. За маратона е с някаква много особена схема. В сутринта, между 5:30 и 7, има 6 локации, от които автобусите извозват всичките участници. И бяха регистрирани 25 000 човека. Извозват всички участници към маратон, защото всъщност ти не стартираш от Атина. Тоест трябваше пак да ставам много рано. И общо дето аз бях малко в транс през цялото време. Разбира се, падна ми се последната кабинка там да стати. Последната... Те стартират на вълни. Бях в последната вълна, като стартирах, 12-та. Първите стартираха в 9, аз стартирах 9:50. Тоест някакво напрежение такова се трупаше през цялото време. Някакви хора тичат, пък ти се изчакаш. И в момента, в който тръгнах, се оказа, че тръгнах така много екзотирано. Те първите 10 км са равни, но се чувствах много добре. И винаги една лампа ми светеше в главата да не стане някоя беля. След това започна едно изкачване има на маратона. Той маратон не е много приятен, защото има 20 няколко км изкачване, за да прехвърлиш Баира и после спускаш в Атина. Първите 10 км са равни, което е супер. По Баира някъде настигнах Радо, който вече беше наясно, че нали, ще се потопи в предизвикателството. Аз реших, че ще си карам с моето темпо, имах си цел. И за нещастие, когато разбереш, че темпото ти е било твърде бързо, вече е твърде късно. Качих се догоре на Баира, но не беше, в смисъл не се чувствах вече окей. Беше тъй наречения survival mode. Всичко беше на молитва. Последните 10 км почти нямам цял километър, в който да съм тичал. Тичах 800-900 метра и после ходих известно време, за да мога да завърши, защото имах получих крампи. Медицински екип ме, за щастие, беше точно пред един от пунктовете. Крампираха ми двете задни бедра, беше много комично и аз бях такъв като робот. И те ме сложиха да легна и разтегнаха ме, напръцкаха ме с този спрей, който е замразяващия и взеха да ме бутат такива good race, go, go, good race, good race и ме пускаха да тичам, но завърших общо дето завърших 15 минути под времето, което си бях. Надявах се, че успея да го изтичам за 4 часа. Не бях тренирал достатъчно, адаптирах целта да тичам между 4 долу, около 4 и 15 се надявах, 4 часа и 15 минути ще успея да го изтичам и стичах го за 4:35, да го кажем. Чувството беше много страхотно. Това е много често с тези състезания за издръжливост, най-хубавото е като свърши. Но всъщност беше много, наистина се почувствах много, последно съм постигнал нещо много голямо в живота си, което е супер яко. И имам един, точно беше такова, медитативно беше. Нямам спомен. Има моменти, от които нямам спомен. И то не е защото съм бил, да и след това си говорихме, аз бях окей, и не бях припаднал, защото не ми понесе толкова зле. Но докато самото тичане имаше един елемент, т.е. редовно се случва на сливане, в който просто седнах си успяваш да се изпразниш, това е супер яко. За нещастие не става, ако тичаш бавно и малко. Не става, когато тичаш много и дълго. Т.е. трябва някакси да изключиш тялото по някакъв начин. И така, за маратона готино беше преживяването. Сега тази година мисля пак да се пусна на някакъв маратон. Пак към края на годината. Но този път мисля да подходя егоистично и да си избера най-равния възможен. Не да няма баири. И може би ще е това във Валенсия.
Миро, иска ми се да те върна в началото, в който стреса е оказал влияние да покачиш килограми. Сега, като се върнеш назад, мислиш ли, че си могъл да стопираш процеса, защото явно си занимавал със спорт и аз от спортистите съм чул, че нали, имат лоши дни, но те имат това качество много бързо да ги забравят и на следващия ден всичко си е по-старому. Ами, аз всъщност не осъзнах, че имам проблем. Защото спомените ми от спорта, аз спортувах до 17 годишен, примерно, да речем, 13-18, много редовно и казах, че аз много се отдавам на нещата. Спортувах много редовно с учениците, не реално бяхме училищен отбор. Имаме 6-то място на републиканско първенство по баскетбол в там определената възрастова група, не от 6 отбора, т.е. 6-то място повече. Това обаче много бързо някакси го забравих. И след това в студентските години се отпуснах доста. Там спортувахме, ама повече се отдавахме на някакви, как да го кажа, не спортни занимания. И след това, когато се пренесох в... Аз работех на Черноморието в един хотел. Там начинът на живот се оказа, че не съм... Трябва много осъзнато да подходиш към него, пък аз не можах много. Там... Позицията ми беше така, че живеех в хотела, в който работя, защото живеех един етаж под офиса. И това водеше до работа по 14-16 часа, 6 дни в седмицата, като в почивния си ден аз просто дърпах пред детето и спях. И понеже бях и по-млад, в свободно си време не си почивах толкова много, а по-скоро се занимавах с някакви съвсем различни неща. Лято на морето, може да си представиш. И това започна да се трупа в някакъв момент, заради начина на живот, заради нещата, които поставях в тялото си, като храна и напитки. И стреса от работата се отразяваше също и когато нещата се натрупат, не и от сегашната си позиция съм наясно, че всъщност постъпвах много безотговорно. И можех да го спра, да. Можех да го спра, но тогавашния Мирослав въобще не му хрумваше такова нещо. Въпреки, че един доктор ме върна в правия път в някакъв момент. И за нещастие имах... Оказва, че имам сърдечни... Началото на сърдечни проблеми, в които имах високо кръвно на 25 години. 160 на 100, което си е доста сериозно. И тогава доктора ме претегли и каза, че имам късмет, защото кантара е до 150 кг, пък аз съм 148. Не, това ми подейства много изтрезнящо. И започнах да спортувам малко по малко. Почнах тогава играх тенис. Не, общо си търсих оправдания, защо да не се променям. Не знаеш, че хората много ги е страх от промяната. И успях да сваля по някакъв начин килограмите, но примерно до 125, което пак не беше малко, но беше значително над това, което трябва да бъда. И според там всички норми. Аз трябва да съм примерно до към 87-8 кг съм в нормата, в здравословното тегло. Въпреки че теглото само за себе си не е фактор. Нали, зависи как се чувстваш. Аз внимавам какво ям, знам за колко време съм загубил килограмите и нали, в момента дори по-слаб да стана, не се притеснявам от това, въпреки че хората около мен се притесняват. Но стреса, въпросът не е в това, въпросът е да разбираш, че имаш стрес. И това в сегашната си позиция мога да го кажа. Тогава аз някакси не разбирах, че имам стрес. Аз бях постоянно под напрежение, не мога да се отпускам. Обаче не го осъзнавах и не мога да изляза от това. Докато сега, да, осъзнавам, че имам стрес, обаче много по-лесно мога да го контролирам. Мога да го освоявам по някакъв начин и да го използвам за позитивни цели, което е разликата от преди. По какъв начин го правиш това? Ами, ако мога, гледам да не се преработвам, ако мога, не винаги мога, но се опитвам, опитвам се да не жертвам времето за спорт. Общо взето седмичния ми график върви около тренировките, т.е. В календара си въвеждам час от колко до колко аз ще тренирам, за да мога след това, не винаги успявам, разбира се. Примерно днеска бях решил да скача до копитото с колелото сутринта, защото времето е много хубаво. Обаче се наложи да отида и да снимам сутринта на борове цени и спортисти. Просто има там един ангажимент, за който трябва да се... по който работим.
с едни мои колеги и трябваше да отида. Днеска хубаво времето, бяха се събрали всичките спортисти, всичките те са деца, които карат ски. Всички деца бяха там, бяха направили трасето, т.е. днеска жертвах колоезденето, но ако имам избор, се опитвам времето за себе си да го използвам максимално. Т.е. нали, жена ми е наясно, че когато искам да тренирам, нали, ще се направя всичко възможно за да тренирам. След това начинът, по който приемам нещата, е малко по-различен вече. Това доста по-съзнато съм и не се... Всичко света няма да свърши от това, че нещо не е станало или че закъснявам за нещо или нещо такова. Общо взето търся някакъв баланс. Го опитвам се да отделям достатъчно време на децата и на семейството си, на жена ми, защото това ме зарежда по някакъв начин. Сега не винаги е възможно, но другото нещо е, че нещата, които правим, много ми харесват и всъщност аз не ги приемам като работа, по-скоро ги приемам като някакво забавление, което е супер готино, но приемам се опитвам, най-важното е, че се опитвам да не се преработвам. Не, ако отида в 9 офиса, аз обикновено имам лекции вечер от 7 до 9, т.е. ако в 9 съм в офиса и работя до 9 вечерта, това не свършва добре. В смисъл, 1-2-3 дни става, когато е системно, идва един момент, в който аз започвам да си говоря сам вече. Или по-скоро говоря някакви неща, дето... Едни хората ме гледат, почват да ме гледат така малко странно, което означава, че съм казал някаква глупост. И т.е. опитвам се да внимавам, да балансирам нещата. Миро, има ли е период, след като си спрял цигарите 2016-2017, в който си бил изкушен отново да се върнеш към тях? Не. Дори сега, ако, докато ме питаш, ми се пуши, но това вече не е, това е избор. И тоест, това не е, дори не е волеви избор, това е избор, който аз знам, че съм взел и няма да го променя. В началото имаше много позивни. Съмей ми се пуши на всеки 10-15 минути, което е нормално. Аз спрях да пуша от две кутии на ден. Малко по малко започнаха да се променят нещата. Първият път, като спрях да пуша, се опитвах дъвки и някакви такива неща. Това е някакъв... Нямаше кой знае какъв ефект. И пак ми се пуши, просто дъвки. Просто приех, че няма да пуша и се отделях достатъчно внимание на това. Имаше определени моменти, много е странно, любопитно ми е просто мозъка как работи. Имаше определени моменти, в които ми се пушеше без да има причина. Примерно, когато слизам от самолета, съм в самолета, речем, пътуваме за някъде 40 минути преди. Когато започна да се спуска, мозъка ми казваше, о, сега ще можеш да пушиш. И без изобщо да вземе под внимание, че аз не пуша от 3 години, да речем. И тогава ми се допушваше ужасно. Много е странно. Обаче това е един от моментите, в които много ми се пуши. Имаше много дълъг период от време, в който след като се наобядвам, примерно, след като се нахраня, много ми се пушеше. Защото това беше някакъв навик, който си се следваше в годините и се трупа на 20 години, едно и също нещо. Трудно се разваля. Но в момента нямам, не мисля, не усещам, че ми се пуши. И дори ми става гадно. И не съм някакъв... нации, ето, да ги хейте всички, които пушат. Това си е техен избор, но не ми е приятно, като се пуши около мен, защото просто смърди гадно. Да, ама то аз си като пуших беше така. Мисля си, друга важна трансформация в твоя живот е, че вече не си избухлив. Преди си бил много гневен, докато и това си го овладял. Еми, това го овладях с помощ отвън, защото това са промени, които много трудно може сам човек да направи. Осъзнах, че имам проблем и се държа с хората, може би не по най-добрия начин. Това първо ми костваше много време да си го призная, и просто, защото много рядко хората си признават такива неща. Да, това започнах... Първо беше опит за самотерапия, който нямаше как да се случи. Впоследствие започнах да ходя да се виждам с един терапевт, който много ми помогна да се разбирам всъщност, да разбера това в... Поне моите наблюдения са, че в повечето случаи хората, когато се държат зле с другите, всъщност се държат зле с себе си много често. И това ми помогна. В момента се чувствам много по-балансиран. Пак ми идва от време на време да удуша някой. Но това е вече много по-контролирано. Гнева ми е много по-ясно. По-добре е контролиран. Агресията се трансформира през някакви други канали. И общо взето много по-осъзнато се отнасям с хората, но да, далеч по-малко избухлив съм, което прави живота ми далеч по-лесен, между другото.
Мир, видях, че през 2020 си добавил едно, възвърнал си едно старо нещо да четеш книга по един час на ден. Да. Останам с впечатление, че ежедневието ти е супер натоварено, но въпреки това го постигаш. Аз съм виновен в това отношение и наблягам на аудиокнигите. Не съм толкова постоянен в четенето. Та интересно ми е типа какъв начин го постигна. Ами аз също се занимавам, си слушам книги също, аудиокниги, защото не винаги мога, но обикновено това, което разбрах е, че има едно разхищение на време, което правя, което е свързано с мобилния телефон и социалните мрежи, и го заменям с четене на книга, което обикновено успявам да го правя разделено по 30 минути през деня и 30 минути вечер. Обикновено хлопецата отиват да не си лягат около 10, речем. И това е момента, в който аз мога да сипя една чаша вино и да вместо да си гледам телефона, да си да чета някаква книга, ама на хартия. Паралелно с това слушам аудиокниги много, докато се движа, дали ще съм с колелото или с колата. Днеска ходенето до Боровец и обратно, през цялото време слушах аудиокнига, т.е. днеска имам затрупани поне 2 часа, но това ще се опитам да направя и до вечера да почета малко пак на хартия, защото това е нещо, което много ми липсваше, се оказва. Може ли да дадеш някакъв универсален съвет за хората, които снимат с телефони всеки ден, които си снимат деня, преживяванията? Универсален съвет. Най-универсалният съвет за по-хубави снимки е да мислим за композицията. Това е нещо, което хората много подценяват. Като под композиция си има предвид нещо, което искаме да го заснемем, къде да го поставим в кадъра и колко празно място да има около него. Тоест, как да подредим нещата в кадрите си. Това е едно от нещата, които на много първично ниво влияят на зрителя и снимките с добра композиция имат тенденцията да се харесват много повече. Въпросът, който винаги казвам на хората е: представи си, ако някой го рисува, дали ще го нарисува така. Ако нарисуваш един човек, ама той е, само главата му е в долната част на кадъра, пък нагоре имаш 2/3 празно пространство. Очевидно няма да го нарисува така художника. Не? Тоест, някакви такива въпроси за самосверка е хубаво да си задават хората. Ако трябва да е един съвет, е това. За повече съвети, къде слушателите могат да се свържат с теб или да следят? За повече съвети могат да следят социалните мрежи на школата, социалните канали, Софийска фотографска школа, има канал във Facebook, има канал в Instagram. В Facebook аз имам една рубрика от бързи съвети в петък вечер, всеки петък. Давам в рамките на минута, минута и нещо съвет за нещо, което съм забелязал, че хората допускат грешка. И как да го поправим. Те са свързани, повечето са свързани с фотографията, някои са и за видеография също. Там могат да следят. На нашия сайт има секция с блог постове, най-различни, свързани с различни теми, свързани с фотографията. И общо ето е това. На нашата страница има, но те вече са далеч по-практически съвети. Имам една секция с безплатни уроци, свързани с Photoshop. Това вече са за хора, които искат да се занимават с това, които може да отидат и си ги гледат просто, където решаваме вече някакви съвсем конкретни проблеми. В какво си се провалял, Миро? В какво съм се провалял? Ами, май в нищо не съм се провалял, защото аз не приемам провала като нещо. Не приемам... Нещата, които приемам, не ги приемам за крайни. Бих се провалил в някаква игра или в някакво състезание. Иначе в общо човешките неща провала е опит. Аз не приемам нещата, че са... Смисъл, нека не изслушат да не ме разбира, че съм някакъв джедай. Нали? Не се приемам за нещо такова. Но не бих нарекал, че, нещо, че съм се провалил в нещо, а просто хоро съм натрупал опита за това. Случвало се на снимки да се получават някакви големи драми, но това не е провал, това е опит, в крайна сметка. Ако примерно се отказ... ако се бях отказал на маратона, това ще е най-близко до провала, но всъщност се отказах. А в повечето случаи се опитвам да давам максимум от себе си и не мисля, че съм се провалил в нещо. Това не знам дали не прозвуча много самонадеяно. Не, не си първият човек, който отговаря по подобен начин, така че не се притеснявай. Да. А с какво се гордееш най-много? И най-много се гордея с това, че обичам да се променям. Това е нещо, което хората много често... Аз самия да е,
съм изпитвал страх от това. Това е едно, може би единственото нещо, което е сигурно на света, че всичко се променя. И нещо, което много пречи на хората, което много стресира, защото промяната дори да е за позитивно нещо, ти просто трябва да ти промени мисловната карта. Нещата, които си ги правил, знаеш, че вече не мога да ги направиш. Ако дори да е за нещо хубаво, наистина жениш се и ти не го правиш, защото ти е гадно на този човек. Ти го правиш, защото го обичаш, приемно, искаш да прекараш живота си с него. И въпреки това всички много се стресират след това, защото това е някаква промяна. Нали, дори да е само на хартия, дори да живеете заедно, пак е някаква промяна. Нали, да ти се роди дете е най-хубавото нещо на света, обаче промяната там е ужасно страшна и хората се стресират, това им влияе по някакъв начин. Аз обичам промяната. Това е нещо, което много ме мотивира да въобще да съм, да съществувам. И си търся редовно някакви неща, които да променям в себе си, защото това някакси ме прави по-жив. От това се гордея най-много. Изключително много благодаря за увлекателната разказа. И аз благодаря за поканата. На тази история. В захваст я слушах сигурно над час. И успех пожелавам на теб. Много благодаря. Успех и на теб, и на всички слушатели. И още много гости през времето. Благодаря, че слушахте целият епизод до край. Още веднъж, ако имате интересна история и желаете да я споделите, свържете се с мен и следващият гост на подкаста може да сте вие. За всякакви мнения, критики, препоръки, можете да ми пишете във Facebook страницата на Примеримите подкаст. Отговарям на всичко и всяко ваше мнение е изключително важно за мен. Лек и разкошен ден!